Бой! Това как се извика? Чакай ме, Сашкове! Леле! Кво стана, бе, пич? Момчета! Момчета! Момчета, нещо огони, бягайте! Елчо, махай се! А, къде си, бе? Леле, трябва да те намаля. Авай, какъв си кръгъл. Това твоята къща ли е? Да, харесва ли ти? Ще ти открадна саксията! Леле, на гушата й го сложих! Леле, на гушата й го сложих! Леле, майко, на гушата й е! Гушай! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз, Еляса и Сашко ще играем Content Warning. Една нова игра, която е адски забавна. Това, което трябва да направим ние е да заснемем страшни видеа в определени подземия. Те се сменят спрямо на това колко хора ни гледат. Днес ще минем първо ниво, тъй като трябваше да се научим как да играем. Но пък стана адски забавно. Така че изгледайте епизода до края и ако играта ви е харесала, счупете тежко лайк бутона, за да видя, че искате още на нея. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че след 6 дни правим 11 години от първото ни видео и ще има специален рожден ден стрим, който е на 10 април и започва в 16:00. Така че ще ви очаквам, а днес също ще имаме лайв, който започва в 18:00. Линк към стрим канала ще откриете долу в описанието. Ще играем GTA 5 Roleplay, така че очаквам ви на стрима. А сега ви оставям с това видео и ви пожелавам приятно гледане. Чакай! Я слез на долния етаж! Слез на долния етаж! Като го чуеш, трябва да се качиш нагоре. Стой сега. Заповядай в моето легло! Къде искаш да легнем? Е, тука! Да, тъпсно, добре, давай. Усещам! Не е хубаво! Тръгвам си! Ело, Той ме покани, ела. Планът, отиваме на Стария свят. Трябва да снимаме нещо страшно. И да го качим в SpookTube, да станем вайрал. И да спечелим парички. Така. Ето, чакай. Започваме с нашия първи клип. Това второто не си го чул. Аз по-скоро първото ще направя, че не го чул. Айде. Добре. Стапвам. Да. Каквото и да стане. Има камера. Ще я взема. Как ми я взе? Аз имам и фенер. Що ми взе камерата? Мръсник. Ще взема два фенера. Ще взема три фенера. Не ми трябва. Записвам. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е моят оператор Еляса и днес ще снимаме страшните извънземни в село Шишенци. Юху! Хао, тук мога да купуваме предмети! Ама аз имам... Няма пари. Йок пари. Добре, за втория ден значи ще ти купим камера и на тебе. Добре. Айде, мисля, тук трябва да бъде нова. Капсулата? Ми май да. Мадре мия! Педро! Трябва да сме вътре. Close the door. Затвори. Та е вярно, шефе. О, вратата. А, така. Хо-хо-хо-хо! Така. А имаш ли време трябване на камерата? Ми не пише нищо, така че... Добре, потегляме. What? Отварям. Човек! Катеам! Не знам, но аз съм стръхнах от сега, брат. Стой. Окей. О, чува се ехо! Чакай, говори за това на Бога. Здравейте, приятели! Току-що пристигнахме в... Очи! Ей, там да речи, има очи! Брат, въобразяваш си? Не си въобразявам. Пристигнахме в село Шишенци. 2 часа през нощта е, включили сме нашите EMF ридъри и сега ще търсим чудовища. Мога да се обзаложа, че тук има едно.
И не, не е Ляса, нито аз. Ето там горе. Бе, мога да посвети. Няма нищо там, бе. Добре, дай да влезем в тази банка, ще намерим пари. А между другото имаме оксиджен, да знаеш. Къде го пише? Точно отляво. Окей, да. Трябва да следим. За това време трябва да снимаме колко се може повече чудовища. Добре. Аха. Ехо! Има ли някой? Стой, чакай. Чувам нещо. Трудно ли ме? Не, това не беше от мен. Камерата не записва. Що не записва? А, ми то имало лимит. И това ти... Еми, дами и господа, това беше от село Шишенци. Помощ! Вой! Ще да ме оставиш да умра. Стъпки, стъпки, бягай, стъпки. Къде бе? Не знам, зад нас. Ма това май аз го чувам. Оле, и за пак, и за пак, и за пак, и за пак. Зад нас, зад нас. Зад мен точно. Ааа, паяк! Паяк! Видя ли го? Да бе, да, ама не бе да го снимам. Браво, браво! Браво на нашия оператор, поздравления! Мале, видя ли го? Чакай, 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 чакай! Гледай, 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 гледай! А, чай бе, това е било, това са били кокалите. Нищо. Айде си ходим. Добре, вече знаем, че имаме един. Утре ще е по-добър ден. Ууу. Я го хвърли като фризби. Я да видя дали ще го фанах. Хвърли. Ехе! Край замина, надрахме го. По-високо. Гледай мен и по-високо. Аре, брат, един диск не може да мяташ. Еми не мога. Айде, че го съсипахме. Добре. Аре. Аз предлагам извилица да го минем. Дами и господа, това са страшните кадри. Само глед. А то се чува и звук. Здравей, здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е моят оператор Еласа. И днес ще снимаме страшните извънземни в село Шишенци. Не припадам, брат. Да продължаваме. Какво има? Вярно, шефе. Леле, пише за... А имаш ли време трябва ли на камерата? Дай ти си! Нещо така че е. Има 50 дио на 60. Започваме. Човек! Катеам! Не знам, но аз настръхнах от сега, брат. Стой. Леле май. Сега... Отчува се ехо! Чакай, говори за това. На влога. Здравейте, приятели! Току-що пристигнахме... Главата ми! Учи! Е, там да речи, аз има учи! Аз се трябва още. Въобразяваш си? Не, не си въобразявам. Добре, добре. Пристигнахме в село Шишенци. 2 часа през нощта е. Леле, добре, че спря. Изкарали сме 32 долара. Спри го! Спри го, Елчо! Не! Ох, мале, най-после тишина. Остана един ден. Ама как така един ден? Да си купим камера, брат. Дано да имаме пари да си купим камера. Олеле. Айде, ела да видим. Айто, вземи камерата, господин Пути. Добре, този път аз ще я взема. Ето ти фенер. Как се натиска за снимане? Рекорд с лафт бутон. Ама не го натиска още. Мога да си правя такова. Този път ще се справим по-добре с нашия влог. Така. А то не. Може би се сменя локацията на всеки 2 дни или там. На същото място сме, просто от друга страна ми пусна. Да, да, но говоря за това, че не изписва, че през еди колко си дни се сменя локацията. Давай да потичаме малко. Тук в началото най-вероятно няма чудовище. Аз съм подготвил камерата. Трябва да ми светиш фенера, защото е много тъмничко. Аз съм направих да ми е светло, брат. Така... Имам 90% батерия, не мога повече да светя. Искаш ли фенер? Имам два. А, добре. Ехо! Карнатъл. Спайдърмен, къде си?
по-бавно, по-бавно да имаме стамина. Има ли някой? Има някакъв звук, който се усилва. Да. А, нещо тропа, елче. Ти се увинява ти край, бе, брат. Оле, тук има нещо. Нещо е да бъде. Елчо! Да. Това не ми харесва. Кое? Всичко. А тук има лазери. Ние сме професионални ловци на духове, но... Може да го снимаш на снимайно. Чакай. Дами и господа! Тука са... Тук имаме лазери. Вау. Тук са... Живото... Край на записа! А тук има някакви машини. Ай, тук има някакви машини. Уля-ля! Чувам стъпки. Големи стъпки. Чакай. Не знам. От всякъде. Какво чуваш ти, на какви наркотици си? Елчо! Да, се отвори, отвори. А, на там има още. Отдат се. Май ще се изгубим, чакай. Страх, бе. Тебе, а мене? Така. Мечка, страх, мене, не. Оле. Това на къде води? Не знам. А, абе ние сме тука, бе. А, просто не сме видяли тази врата. Не, просто беше затворна. Тук се посъзвори. Тук има... Елчо, моля, чай, че ти изгубих. Да, да, тук са. Айде, бе, къде е този паяк? Излез! Ехо! Вихаре, излез! Не знам, но въздухът ни свършва. Как бе, имам много. Това е, да, с дъно е. Има е нещо да не те грабне от тука. Ей, какъв усмихнат човек си. Стой, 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 не бей, че стой, като скичеш. По-бързо. Ето, натам не сме вървяли. Ако видиш нещо, да забравя камерата. Да, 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 да. Охле! Е, там, ехо! Няма, то сега, защото знае, че имаме... То сега, защото знае, че имаме... Камера и не излиза. Няма, празно е. Ето го! Елчо! Кой, какво? Снимай! Какво това? Какво ето го! Това? Не знам! Дами господа, си ви го, Елчо! По-близо! По-близо! Ме, брат. Ето го! Вижте го! А, здравей! Чизъс! Ей, нападали! Елчо! Нападали! Умряли! Елчо! Елчо! Хора, мисля, че тук що загубихме Еляса. Аз си тръгвам. Надявам се да е добре. Този клип е в негова памет. Съжалявам, братчето ми. Аз няма да се върна там. Не бе, хора, ебавам се. Сега ще се върнем за него. Елчо! Елчо! А! Елчо? Елчо! Елчо! А! Ами чудовището го изял чат. Няма да се върнем за него, той е мъртъв. Това беше последното му участие в мое видео. Харесайте и абонирайте се за повече. Трябва да си намерим ново другарче. Тази машина мисля, че работи на принципа на доближаваш се, изяждате. Еми, връщаме се към нашето корабче. И това са бонус кадри. Само за оцелелите. Мъртвите, за жалост, няма да ги видят.
Аз бях тук. За ваше щастие вие не сте били. И аз се умитам. Чао, чао и до следващия път. Така, край на влога. Еми. Чао, Елчо. $3 за болница. Къде е той? Чувам го някъде. Дадох $3. Той се върна за мен, бе. Е, върнах се. Нямаше те. Да, снимах го. Добре, да видим. Дано поне си ми скарал някакви пари. Еми, как да го фърля това? Аха. С кил. Овратцата си рота е такава. Така, ха. Мале, мале, как мазно те изядем. Дами и господа! Тука са... Имаме лазери. Вау. Тук са... Живото... Какво е това? Какво е това? Ето го! Не знам! Дами и господа, си ви го, Елчо! По-близо! По-близо! Ето го! Вижте го! Здравей! Чизус! Помни! Елчо! Напали ги! Умря ли? Елчо! Как бега? Мисля, че тук що загубихме Еляса. Аз си тръгвам. Надявам се да е добре. Този клип е в негова памет. Да. Съжалявам, братчето ми. Аз трябва да се върна. 500. Не, хора, бавам се. Сега ще се върнем за него. Ами, чудовището го изял чат. Няма да се върнем за него, той е мъртъв. Това беше последното му участие в мое видео. Харесайте и абонирайте се за повече. Трябва да си намерим ново другарче. Как беш? Връщаме се към нашето корабче. И това са бонус кадри. Само за оцелелите. Мъртвите за жалост няма да ги видят. Аз бях тук. За ваше щастие вие не сте били. И аз се умитам. Чао, чао и до следващия път. Ехе. Това беше добро, 118 долара! Така, интеракт. Запазихме го. Да, и аз си го запазям. Дай да спим. Да си лягаме. Леле. Трябва да направим пари. Голям цирк е. Добро утро. Мале, не мога да се събудя. Така. Ти ли ще си с камерата? Айде 50% за тебе, 50% за мене. Абе, ей! Еми, това беше. Дай да тръгваме. Преси фенера, че няма батерия. О, да. Брат, имаме $87 и трябва да съберем още 900. А къде виждаш? На мене ми пише, че трябва да направя гледания. А, да, вилс. Да, окей, да. Ми хубаво, трябва да направим още 2000 вилс. Еми, трудно. Трябва да си имаме много страшни неща. Само гледай да не умираш. Така, не хаби батерията от сега. Не я хаби. Здравейте, влог. Ей, така. Здравейте, влог. Днеска започваме. И ни пожелайте много успех. Стоп! Ето къде ляло, дали има ли? Ми... Да. Има, да. Я да видим. Лад изведнъж стана много тихо. Я да видим. Чувствам се като на планетата в Междузвезди войни. О, тук има друга дупка! Има друга дупка, така. Аха. Да. Айде. Ама ще идваме ли да продължим напред? Е, то няма накъде напред. Най-вероятно е само това. Айде да видим. Така, стой аз да съм по... Брат! Не скачай пред мене! Изкара ми ръкава! Защото гледам някаква сянка на земята, как... Оле-ле... О, така много шумно. Така. Елчо! Елчо, снимай! Снимай, череп! Череп! Хора! Това е черепа на... А, чакай! Аз взех, бе. А, добре. Не знам на кой, но той го открадна. Я го вземи ти. Що крадеш, а? Я го вземи. Чакай, взимам го.
Снимай! Добре. Добре, оставям го. Чай за... Само ти можеш да дадеш три неща. Да, да, стой, стой. Ама нямам батерия на единия фенер. Е, сега ще... Дай да сам. Добре. А... What? Още, че... още един череп, още един череп. Елчо. Елчо! Да, да, снимам. Какво? Тука... А това е... Такова! Растер, стаме. Груден кош! Хора! What? Някой изяжда хора тук! Ай, е със хвилин, че супер... Ела, хвилата. Лили майко! Лили майко, како на ръка! Лили майко! И ся? Аз съм без камера. Какво правя сега? Аз си тръгвам. Днеска ще сме на минус. Днеска ще сме на минус май. Ехо? Идват. Тръгвам си. Не. Ями въздух. А те идват. Еми, не ставаме за ютубъри. Ало. What? Close the door. Ехо? О, не. О, не! Ехо? Кой е там? Защо вратата я няма? Как да си тръгна? Абе, играта ли счупихме? Пат. Редиторите. А, добре, най-после. Не се затворям, аз си тръгвам. Разбиха ни мечтите. Никой не ни е харесал видеята. А! Добро утро! Здравей! Здравей! Ти се събуди от мъртвите! Маля, ако знаеш на моя екран как те ръга! Верата, ако знаеш на моята камера как се страска. Аз или ти? Аз. Аз направо се настрах, може тук да трепера, брат. Само гъм как се засили! Ти го забивам в черния дроп! Да го духаш! Е, това ще е много! Това ще е много забавно. Пиано момиче играе страшна игра. О, страшна игра? Е, тя е страшна, да. Hello? Има джъмскерове. Леле, как ще пищи това създание сега? Розов джинс, розов тоник. Айде, аз съм с камерата. О, добър ден. Чакай. Айде. Така, стой. Това няма как да го пропуснем, стой. Така, застанете зад мен. Застанете зад мен, я. Какво се случва? Стой така. Е, чакай, то ви не се вижда добре, е така. Не, гледайте и двамата към мене. Здравейте, добре дошли в днешното видео. Тук сме с Сашко, която е пияна и сега ще ловиме духове. Край. 5%. Не, имаме... Не, пияна! Още не му е цъкнало напълно и ти ме нагам. Хихихи, така ще кажа един пиян човек. Чайте, я съм. Това ми прозвуча като Сашко! Сашко! А Мелчо как скочи от там, брат? Ти как ми се пречука? Няма ходимиш до сега, май. Така да, в игра. О, майко, то розовия ми изкара къла! Майк!
Здравейте! Аз също заедно с вас. Има ли някой вкъщи? Там в дъното дали има? Няма, празно е, празно е, празно е. Не, вратата се затваря, отваря. Мале... А, кислорода ми свършва, така? Да, да, да. А, къде сме трима също по-бързо? Да, по-бо... What? Явно делим кислород. Ей, Сашко, спри да дишаш, бе! Ел, че виж, тук има дупка! Можем да минаваме през нея. Нещо някъде, нещо някъде идва. Къде бе? Нещо ме стресна, брат. Нещо ме стресна. Елчо? Чувам стърки. Някъде е назад. От някъде ще изкочи нещо, да. Това се е побъркало. А, да си запомним пътя на обратно обаче. Аз вече не го помня. Мали... Това ми изглежда обаче като задънена улица. Не, не има път за ляво. Брат, много навътре влязохме. А, изход! Това е свързано! What? Те са били свързани през цялото време. Това е втората дупка. Череп, череп! Хора, Сашко намери череп, погледнете! И тя ще стане такова нещо. Стоп на записа. Ев, тия не се удрите! А, защо се разделихте? Сашко? Да. Сашко! Сашко! Къде отиде? Ето, Сашко, Елате насам. Тия тука не се удрите. Какво? Какво ставите, бе? Нещо идва. Къде, бе? Да, я се чувам. Не. О, нещо стара! Нещо стара! Нещо стара! Не виждам помощ! Помощ! Помощ, умирам! Нещо ме влече! Къде ме носи? Пусти ме, бе! Какво си ти? Завлече ме на някъде! Ехо, момчета! Мале! Насрах се! Ехо! Ехо, здравейте, приятели, жив съм! Вой! Насрах се! Видях. Това го снимах между другото. Какво е моя снимка? Едно е отдолу. На къде сме? Ми, направо. На къде направо? Направо, направо е там. Нагоре? Да. Мисля ти почти, бе! Бях татва, дали има нещо, бе? Венер? Фъй, той изрод къде ме завлече? Много се дели. Изрод! Оле. Вижте го! Охров, пак същия! Пак същия! Добре! Чок, Гюзел! Разкарай се от мене! Хора! Хора, давайте разходим! Хора, давайте разси! Ей, сега ме изяде! Аз се махам! Вой! Приятели! Ето ги и другарите! Тръгваме си живи! Къде е Елчо? Не знам. Той умря май. О, не. Не знам. Дойде някой чудовище, май го изхрупа, докато се сбере. Май го изхрупа! Еми... Елчо, този влог е в твоя памет. Чакай, аз съм... А Сашко, къде си? Горе. Аз съм на едно HP, трябва да ходим към... Трябва да си ходим към каютата. Проблем. На къде сме? О, не. А, насам!
нямаме оксиджен. Сашко? Тя изостана. Аре бе, Сашко! Чакай, свърши ми стамината. Да, вече нямаме въздух. Чудовищата могат да дойдат и до тук, да знаеш. Има, идват. Чувам нещо. Как е тук, бе? Давай, давай, бягай, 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 бягай. Къде е Елчо? Елчо е на 100 метра, ле, той е пътник. Ето го чудовището, виж го! Така, снимам го. За последно. Изрод гаден. Защо го уби? Въй, въй, добре, свърши памета, затваряме. Тръгваме си. Мале, имаме топ кадри. Имаме топ кадри. Въй, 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 въй. Да, Елче е гътнал. Пак ти! Защо ми изоставихте? А, ма ти умря, мислехме. Не. Нямахме въздух. И пише, че си на 100 метра. Аз нямах, бях супер близо. Ами... Сашко е виновна. Във Бога ще видиш. А, моля? Да се направи пари. Човек. А, захапа ми ръката, помощ! Аз където стане, към ще пет чудовища и така един от друг. Той при нас имаше между другото към... това. Към кораба беше тръгнало. Ама Сашко ми вика, ти изчезна! Не, да, седяхме и те гледахме той как се мъчиш и тя просто хукна някъде. Здравейте и добре дошли в днешното видео. Тук сме с Сашко, която е пияна и сега ще ловиме духове. Хора, преги, Сашко намери череп, погледнете. И тя ще стане такова нещо. Помощ, умирам! Нещо ме влече! Къде ме носи? Пусти ме, бе! Какво си ти? Какво това? Завлече ме на някъде! Ехо, момчета! Мале, настрах се! Момчета! Вижте го! Огнов, пак същия! Пак същия! Добре! Чок, Гюзел! Разкарай се от мене! Тука се удари в тия! Хора, давайте разходим! Хора, давайте разходим! Аз се махам. Вуй, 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 вуй. Майко мила. Приятели! 1200, брат, 1200. Ето ги, ето ги и другарите. Тръгваме си живи. Къде е Елчо? Не знам. Той умря, майко. Не дам. О, не. Елчо, този влог е в твоя памет. О, благодаря. Така, снимам го. Аз бях жив. Снимал. За последно. Се снимал за скупане. Изрод гаден. Защо го уби? Аз си го запазя. Се снимал за схрупването. С кое схрупване? Ми дето излизам, викам, то май нещо го схрупа. Е, това не съм го чул. Е, ти се е смея на него, бе. Е, хубаво, ман. Аз не снимам постоянно, имам време. Е, да си легнем. Мале, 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 да добре, добре. Да. Ти си по средата. Аз Хонда не ми се прави. Какво не ти се прави? Хонда не ми се прави. Каква Хонда, бе? Айде. Давай, Елчо. Давай. Сашко. Чакай, мале, чакай. Леле, на гушата и го сложих. Леле, на гушата и го сложих. Леле, майко, на гушата и е. Гъдай. Мале, че мото удара! Умник! Айде! Вайре, бе! Що ми легнах моето лего сега? Чакам да седнеш. Василе! Сега ще го сложа в гушите. Сега ще го сложа в гушите, ще седна на лицето. Ей, мръсница такава! Айде, айде. Вай, чакай, сълзи по очите ми. О, Боже. О, добро утро, колеги! Мали, имаме 200 долара, ние сме богати. Не, добро, връщам се в него. Сега ще поръчаме. Сашко и се спи. Сашко не троли.
Така, добри ден, добри ден! Завръщаме се отново! Добър ден, стори ден! Сашко! Спри с тия глупости, защото няма чум чудовищата! Волткик! Здорово! Не, детче, детче, сега. Сашко, не троли! Няма да кажем, здрасти на плодове. Чакай! Здравейте хора, тук сме с двама неандерталци! И сега ще хващаме чудовища. Айде. Добре да кажеш, че един е пиян. Така, Елчо, приготви това бумкането да му бумнеш на някой в лицето. Така. Сашко, снимаме, не троли! Това се фърли през парапета лудото. Оле! Мале, помисли, че е чудовище. Фо? Помисли, че е чудовище. А те е била Сашко. Не съм Сашко! Как си? Ти си Сашко. Алекс! Е, също. Сашко. Алекс! О! А сам какво имаме? Франкенштайн си. Търсим череп и нещо няма. Даже един приятел му беше някой да гледа назад, някой да гледа назад. Да. Светя, учи се. Мадре мия. Напред или наляво? Ай, напред. Какво стара, бе? Чудно са нещо. Какво е това място? Катакомбите. What? Тука ще ни изяде нещо, сигурен съм. 100%. Насам има не... Мале... Зад. Ле, човек, вижте го! Ел, че бе, не така, бе, ти го изстрелял от половин сантиметър, бе! Братчето ми! Момчета, живи ли сте? Момчета? Добре де, какво стара с това чудовище? То просто продължи нагоре. А, добре. Е там нагоре, аре бъде. Аз дори не видях чудовище. Не, не, добра бе. Виждам го, то се връща, май. Да, дай да се разкарам от това, вече сме го снимали, дай друго да снимаме. Тя продължи. Остави я. Видях го! Давай насам. Оставете го това. А то не може да се вземе, брат. Да, изрод. Не може да се вземе, брат. Колко батерия имаш? 80. Дайте тука наляво. Нещо се чу. Сашко, къде си, бе? Дайте да търсим черепи. Няма. Добре. Черепите дават контент, леко? Да, всяко страшно. Нещо тропа! Не бе, това са ти въртяш тропа. God damn. Майде, тук сме на забързане. Нещо се чу! Е, сега нещо се чу, сигурен съм. Да, я съм чух. Сега нещо е тиша. Насам какво има? Монци, ние знаете ли, че си изгубихме обаче, май? Аз пак ще казвам, че съм джинс. Аз дава ли? Елате насам! Добре, знам къде сме, знам къде сме! Началото сме! Череп! Череп! Първият череп! Гледайте го, харесайте го! Черепът е по-хубав от Сашко. Скри се. Бах ти лошата. Още нещо. Още един. Така, тук имаме гръбначен стеоплеле. Това прилича като дръжка на наргиле. Майко мила. Не, пошло това. Добре. Много малко кадри имаме обаче. Да съм. А кислорода ни свършва.
нещо. Има на там. Как бърза, леле. Да, да, сега ще като умре. Поне да стигаме как умира. Да, ще е готин контент. Искам две чудовища да ни направят генгбенг. Остана, бе. Тук е. Оле, нещо тук ще се появи. Нещо ще се появи тук. Нещо ще се появи тук. Ще видиш. Чувам. Ето го. Леле! Елчо! Какво е това, бе? Какъв е тоя гърбушко, леле? Как подскача като жаба, бе? Момци, изоставихте ме. Ехо! Хора! Как да мира, бе? Леле, прескочи го! Леле, прескочи го, аз съм господ! Бега! Вой, каква жаба! Кво? Вижда ли се? О! Елчо, бягай! Момци, бягайте! Леле, протяга си ръцете! Не знам на къде да бягам. Е, сега си брал лайката. Мале, хора, умряхме. Харесайте видеото, докато още съм жив. Не знам на къде да ходя. Чувам как някой пищи обаче. Ето натам съм май. Ето го това. Оле! Това ма идва за мене. Не, отива за тях! Идва за мен! Пустиняк мръсен, разкари се! Леле, пустиняк мръсен! Леле, свърши ми записа! Бягайте! Давайте към кораба! Сашенце! Бягай, Сашенце! Нямам, снимах, спряха кадрите! Бягай, идва! Вой, това видео трябва да изкърти! Добре, раз! Два! Аре, Сашко! Три! Опа! Айде! Най-добрите сме! Така, отивам за още един стоп. Въй, станаха... Станаха много добри кадри. Да, между другото ти беше забавно. Много плавам, че оцеля. Мале, гледайте сега 1500 лайка. 1500 гирания, гледайте сега. Здравейте хора, тук сме с двама неандерталци. И сега ще хващаме чудовища. Леле, човек, вижте го. Елчо, бе, не така, бе, ти го изстрелял от половин сантиметър, бе. Братчето ми. Момчета, живи ли сте? Момчета? Аз съм жест, човек. Какво стара с това чудовище? Първия череп. Герайте го, харесайте го. Черепът е по-хубав от Сашко. И без майка. Скри се. Това прилича като дръжка на наргиле. Майко ми. Не, пошло това. Елчо, какво е това, бе? Какъв е тоя гърбушко, леле? Как подскача като жаба, бе? Гърбушко. Как ме заебахте тука? Ти изоставихте ме? А то ме гониш и какво да правя? Ехо! Гони! Хора! Как да мира, бе? Леле, прескочи го! Аз съм господ! Бегай! О! Елчо, бягай! Момци, бягайте! Леле, протяга си ръцете! Не знам на къде да бягам. Ей, сега си брал лайката. Мале, хора, умряхме. Хайде, някой в чата ти се смее. Да. Не знам на къде да ходя. Трябва да го лайкна. Оле, леле! Ти можеш да лайкнеш. Това ма идва за мене. Не, мога. Идва за тях. Идва за мен. Пустиняк мръсне, разкари се. Найс. Това го запазвам. Ти беше по-добро от предишното пък. Еми малко по-малко гледания извадим.
да. Мали, имаме последен ден. Остават ни 500 гърня. Не, не, 500. Да, бе, да. Айде да лягаме. Мале, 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 мале. Е, сега ще купим някакви нови неща за утре. То нямаме пари. Има, има. Сега пак е очулег на моето лего. А е ви? Върху тебе ли? Наша лекция ми вика, че съм. Леле майко, Елчо, ти как я хвана на моя екран? Ти ме притесняваш, снимайки на... Лягай! Василе! Лягай, айде! Ще кажа, аз лягай, пак и съм мото лего, дали? Добре, де, добре, айде! Чакам! Лягай се, бе! Лягай се! Не върху моето лего! Отивам за още джин слоник. Нещо стара през душа! Ето, че хора прави! Яба, каква е? Къде то фенер? Къде е топката, бе? А, в мене е. Не, изстрелвай, ама ти сега ще изгъбиш! Елчо! Елчо! Не ми разбрахме какво прави. Да, смус! Оле, да. Замина си топчицата. Мога ли да го прибера? Да, да. Причен така, трябват ни къси кадри. За да сме сигурни, че ще се върнем живи. Така. Айде. Този път няма да започваме влога от началото. За да направим... Какво? Тебе не камера. Да, да, в мене. Сашко. Ой. След това най-вероятно минаваме по... След това най-вероятно минаваме към по-труден мап. Дали? Еми... Това мисля, че е първоначалния. Ижо! Психопат! Така... Я да имаме миксера дали е тука. Не, тега спалва на различни места. Да, да, знам. Просто много ме кепвим. Ще видиш. А сам? Няма. Ей, сладури. А, лазери, лазери, лазери. Тия трябва ги снимам. Не минавай, не минавай през тях. Чакай, къде са? What? Лазърчета, лазърчета? Снимай да бъде? Да, да, снимах, снимах. Издава се странен звук. На къде вървим? Айде да там. Добре. Аз не мога повярвам, че си не успявам да излезем от тука. А, нещо има на земята. Айде да се рел. Сашко, това е... Кокън? Да. Кокън? Лъпни го! Давай! Оближи го! Не мога! Ага! Не мога! Ей, не можеш да ролплейваш! Не можеш да ролплейваш! За контента! Ролплей! Фейл ролплей! Нямам команда ми! Е, да дойдем другия вход пак. Да. Айде пак. Ма знаете, нали знаете, че тук са по-лошите чудовища? Лошо! Аз се ходя! Този нещо ми искаш тя в ухото. Бой, бой, бой! Това как се извика? Чакай бе, Сашко бе! Леле! Кво стара бе, пич? Кво стара бе? Майко, бе, това го застех! Бой! Снимали го, снимали го! Снимам! Майко, мания! Бягайте! По-добре да си ходим! Майко, мило! Идва. А, хора на къде? Хора на къде? Господин Бомбардия. Бомбардия? Не, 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 давайте да си ходим. Та... Аз почти умрях. На там, на там, на там. На къде? Е, там.
God damn! Дай ми камерата, дай ми камерата, дай ми камерата. Ето. Ехо. Ехо. Няма го, няма го, сигурно е умрял. Не, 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 не се самоубивайте, не се самоубивайте! Там ли е, там ли е? Ама, свали ли ви хелт на вас? Не. На мене ми свали. Аз съм на фул. Дайте да се върнем в първата, по-добре в първата да се върнем. Ама Сашко, къде отиде? Сашко! Ела да се върнем в първата. Моргата, да. В първата дупка. Мари отдолу да се върнем. Ето отсам, насам, насам, ето тука. А те я пуснаха преди няколко дни. Да, бе, да, да. Човек пусиха на 1 април, на 1 април беше напълно безплатна. Да, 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 аз се взе и безплатна. Как си ни преебала? Е, ви, ви си я купихте ли? А, нещо съска тука? Да. Не, бе, просто пална това. На мене ме предупредиха, че е готина да се взема. Така, дайте аз да вървя напред, че съм на малко кръв. Стойте. Той аз не имам много кръв. Нещо ходи! Пред нас! Пред нас! Стиме го! Същото отпреди! Здравей! Вой! Махай се! Беги! Беги! Стиме как бягаме! Чакайте! Чакайте да дойде до пред вас и тогава сказвате ме! Леле, учи той за тебе! Леле, учи той те вриже по краката! Добре, брат, бягай! Ама... Може да има килинкове, бе, остави го намира. Инки, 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 пинки, пинки, донки, деди бая, донки. Аре, отивам да го примамя. Мац, пис, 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 пис. Мац, пис, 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 пис. Рекси? Отка, Рекси? Рекси го няма, момчета! Рекси го няма. Аз съм женско. Колко процент имаш от записа? 36. Еми, предлагам да си ходим, за да си подсигурим кадрите. Аре, да. Не бе, не е то, би трябвало пак да направим половина. Нямаме оксиджен. Ще направим 500 гледания. Да бе, да, смисъл 500 гледания на трябва. Ай, може да изкочи нещо тука накрая. Ако искате още видео на тази игра, не забравяйте да те палят нагоре да коментирате. Инстаграма ми е в описанието! Описанието по? Оле, паднах. Айде! Едете чао на Бога. Чао, чао! Бай! Много неуштите. Така. Аз... Мале, не мога да повярвам, че завършихме и трите дни. Въй, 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 въй. Бомби гърмеше той, леле, леле. Мале, да. Ей, не ти захапа ръката. Как върли камерата вътре? Айде да видим и последният влог. Мале, заслужаваме ачивмент. Лад... Лазърчета, лазърчета. Сашко, това е... Кокън! Да. Кокън! Лъпни го. Давай! Оближи го! Не мога! Аха! Не мога! Това как се извика! Чакай! Кво стара бе, пич! Кво стара бе! Майко, това го заснех! Вай! Снимам! Майко! Бягайте! По-добре да си ходим! Айде бе! Минахме ги! Снимай го! Същото преди! Да, да, бей. Вой, мани си! Ей, ей, снимай как бягаме! Мале, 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 мале! Леле, учи той за тебе! Леле, учи той за тебе! Лежи по краката! Добре, брат, бягай! Как ми се заврява, па? Мето си да бягаме, ти безпираш. Дам се ви е харесал. Ако искате още видеа на тази игра, не забравяйте да те палец нагоре, да коментирате и да се абонирате. Оле, паднах. Кажете чао на влога. Чао, чао!
Звучи много неучтиво. Ей, изкъртихме ги, бе, изкъртихме ги. Чай да си го запазя това заради викането на Сашко. Мале, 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 направо ми бичи ушите. И сега? Еми, сега трахвам си легнем. Айде си легнем да ви какво стане. Айде, минахме го. Сега ще изписи, че сме ютубъри. Път на дамите. Първо на ебаните. Ох, легнете си, моля. Да, еми, първо на тебе, да. Бомба между двамата! Легнете си, моля ви, за епизодът от вас към доска. О, лека нощ, деца! Добре, първият път не ни се получи, но пак казвам, тогава се учихме. От втория път минахме първо ниво, а следващият път... Няма да ви спойлвам какво се случи, но чудовищата бяха ужасяващи. Ако искате да гледате вторият епизод, възможно най-скоро, нека това видео мине. Не знам колко казах в началото, но нека мине 3000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.